Лудогорец. Технично изпълнение от Халфа, което обаче не попада. Дуарти, ракъм 14. Руков беше изде. Прави така, че да... Отново играча от Кабо Верде. В наказателното поле удар на Дерой Дуарте. От втория път играч с номер 23 успя да се разпише. This Mendes. Infield. Bardzo dobrze, wypychamy, bez piłki. Bardzo dobra gra bez piłki dzisiaj podopiecznych trenera В Łukasza. своя полза в следващия сезон. Дерой Дуарте. Дерой Дуарте покрай Мартин Луков 1-1. Гол, който праща Лудогорец на второто място в ФБ лига към настоящия момент. Дерой Дуарте преодолява Мартин Луков. Великолепно отбръщане. Рик Джонатан с хубаво центриране. Изчистена топка. Дерой Дуарте стреля. Лудогорец открива резултата. В края на 13-та. Затова подсказват и постоянно появяващите се информации за потенциални входящи и изходящи сделки. Ерик Биле пропусна страхотна възможност да отбележи своето второ. Маркус. Дуарте иска топката и я получава на върха на наказателното поле. Дерой Дуарте. Хуан Пере продължава да гони съперника. Само че беше разминат от Дерой Дуарте. Нарез. Кембелът да изпълнува рентаж на порта. Гаен Дърко Кьош Мунция Тиет. Не се умява в последните няколко минути да изтласка Лудогорец. Miliony euro, więc są to podobne, zbliżone do siebie wartości poszczególnych zawodników. Strata. فيصل وسام الزلاقة مرة ثانية ولكن جابوها. Мъса плако е да широим на този момент. Ян Мюсафирът. И още веднъж ситуация, в която Добруджа се опитва да разиграе топката близо до своето наказателно поле. Дали тези действия няма да бъдат наказани? Отговорът е не, но определено. Рикошет след изстрела на Ивайло Чочев, който затрудни изключително много Кристиян Томов. Станич. Шанс за Лудогорец сега. Петър Станич. Още веднъж Кристиян Томов е непробиваем. Великолепна намеса. Пълнен. Макун с още едно добро действие днес. Дуарте над Йоел Андерс. Юни 2023 за Ботев Пловдив. Отново Дуарте в наказателното поле. Този път дуспа за Лудогорец ще има. Орлите още от началните минути на... Malutkie miasto, które jednak, jak już wspomniałem, zostało przejęte przez Кирила и Георгиего Домушчеивов. Заяви преди сблъсъка с Дунав Русе целите си в турнира за купата. Сега изстрел от Борислав Маринов. Дерой. Малко под него остана Акват Водо. Опит за задна ножица, която отива в ръцете на Буцов. Точен удар на Петър Станич. Johnny 12, Fadiga 5, Repka po Trzymaków, Pieńko, Barat i Lopez, jeśli chodzi o asysty, 7 asyst, świetna. Той с едно докосване към Дерой Дуарте в наказателното поле. Дуарте стреля, намесва се Любенов, след това Баруан и 1-0 в полза на Лудогорец. В 34-та минута Лудогорец. Галин Иванов се изправи бившия футболист на Славия. Тек Петей може да стреля. Ето го удара на Тек Петей. Verdon Duarte. No i tu jest strata kapitana Ndialkowa, Lamin Diaby Fadiga. The first round, moving forward as Mendes gives the ball back and a shot coming in. Not a bad effort, parried away by Silouan. Центриране на Сон. Стоян Стоичков успя да играе с глава. Правил срещу Лудогорец. Като в нито един от случаите не е успявал да спечели точка. Удар в наказателното поле на Лудогорец. Топката е избита, след което Галин Григоров направи още едно спасяване. Ето. Атакуват диалог към Борислав Цонев. Това са му е позем. Henryka Bonmana sprawiła, że nie podwyższyliśmy prowadzenia. Teraz strata w własnym polu karnym piłkarzy Łudogorca. За Дуарте.
Вече много по-интензивно започнаха да комбинират играчите на Лудогорец в близо. Беларус се оказа доста кластелив. Орег за орлите. Завръща под рамката на вратата. Kyle Vidal. Jeżeli w Polsce słoneczko 16 stopni Celsjusza na plusie, trzeba to teraz dodawać, bo wiemy jaka jest pogoda w Polsce. В първия матч срещу Сабах. Който центрира от точката. В сянката на халфовете на ЦСКА 1948 до тук в хода на срещата. Rozgrywa futbolówkę na własnej połowie, postaraliśmy się zrobić pressing, ten pressing trwa, natomiast dobrze teraz zachował się Deroy Duarte, który... من دفاعات منتخب مصر تترد تصل Поведението по време на матча, а не за идеята за футбол. Ще на Руй Мота. Дерой Дуарте с удар по диагонала. Топка, която преминава много близо до дясната. Стана с 3-0, само няколко дни по-късно допуснаха поражение у дома от испанския бек. Ludogorca od własnej bramki, byliśmy blisko tutaj przechwytu, ucierpiał tam jeden z graczy Ludogorca, udało się... بامتياز الجزائر يصنع ربيع الترجي. شباب بلوزداد التقدم. احمد سيد زيزو، احمد سيد زيزو. علي يوسف يتمكن من هز عن طريق بودبوز يوسف لابن البرازيل ايفرتون دا سيلفا. الله الله الله